Оставам на ръба на нашето завинаги днес. Без гняв в душата, с болка в сърцето, молих се на Бога за нас. Но вятъра отнесе моя отчаян и влюбен глас. Опитахме всичко и чужди прегръдки и обща лъжа, но време е вече да спра тази тиха и свята война. Ключа, който търсихме, явно не отваря тази врата. И аз те оставям тук на самия праг на нощта. Бъди щастлив с Богом, любими мой, нека друг ти даде този забранен за мен покой. Обичах те до болка, до лудост, до последен дъх, но пътят ни свършва тук, на този самотен връх. Бог видя сълзите ми, чуй моето последно покаяние, но явно съдбата ни е само миг в едно разстояние. Тръгвам си тихо, за да не чуеш как сърцето ми се къса. Бъди щастлив, дори и без мен, живота ти да възкръсне. Не прави опити да ме търсиш, не ме връщай назад. Преминах през ада, за да ти пожелая рай. Затварям устройствата, изтривам и последната следа, за да можеш да дишаш без да те тегли моята беда. Човек обича веднъж и аз своята доза изпих. Ти беше моя олтар, моя най-красив и тъжен стих. Сега те предавам в ръцете на времето, на Бог, на съдбата. Дано намериш мира, който аз не открих в тъмнината. Залезът изгасна и с него изгасва и моето ние. Няма вече молитви, няма къде болката да се крие. Пускам ръката ти, не защото не те искам до мен, а защото те обичам достатъчно, за да те видя спасен. Бъди щастлив с Богом, любими.